Защо го прави това да ти имам? Кашаците да ти имам, твоето мое брат. Защо го направи на мен аз? Сега ще го убим, мамо дева. Сега ще умре. Сега ще умре. Малкия имаш ръкавица, Сабри, имаш такова удължение Роки, имаш мъгла, брат Павлина, Гринго, Емо, Диего, Борисова, Мартин, Драгомир. Благодаря ви на всичките хора, живи и здрави да сте. О, сега ще му дадем 300. Янко нямаше да го правиш, ръкавица имаш, Янко. Емилов, Янко, Емилов с очилата ръкавица имаш, батко. Мони, Бате Пенев, Мечо, Янко, Емилов, ръкавица имаш, мамче. Светан, Васил. 300. Няма такива. Секси, слушай. Янкото. Ей! Ало! Слушай сега. Не ми пусна ръкавицата. Гледай сега как пак бяга. Не ми стягай гърба, бе. Не ми пусна ръкавицата, брат ми. Само от цъкане трябва да правим текли да после бие. Не ми пусна ръкавицата, братчето ми. Аре, бе, 300 лице виска ми. Не ми пусна, брат. Сега! Може ли да се разбереме? Да. Колко лице би първо ще ми даш? Чакай само. 300. Не е 300, по 200. Ама 200, ти ми даде 2 пъти по 200. Чакай сега, и ти имаш право да ми дадеш 200. Сега, искам да се разбера с тебе първо. Сега. Ма какво да се разбираш? Чакай сега, няма тук 200-300, сега слушай мен. Ама ти как ми дигаш от 100 на 200? 100 броя ми дигна. Чакай сега, бе, брат, по 200 какво да дигаме. чакаме, брат? Ама чакай сега. Тук ги дигаме по 200. За тази вече по 200. Слушай мен сега. Значи трябва 400 да направиш. Чакай сега, слушай мен. Ама ти не ме слушаш, брат ме. Слушай. Аз ти давам по 200, нали? Хората ми пишат 400-300 да ти дам. Аз не ти дам. Сега, слушай мен. Давам ти по 200 нормално. Слушай ме сега. Добре, кажи да видим. Слушай ме се. Направил си 50 до сега, нали? Да. Още има 150. Искаш ли да не ги правиш 150, да почуваш малко, аз да правя 50 пъти лицеви пори. Искаш ли малко? Не, 100 пъти ще правиш. Защото по 200, нали по 200? Не. Аз 2 пъти по 200. Аз ще правя, ако искаш. Айде, давай двамата едновременно ще правим. Няма. Ако си съгласен 100 да правиш, ако не си, 200 ще правиш. Не би сега. Аз ще направя. Имаш да правиш по 200, слушай мен. Аз не ти дам. 50, още 150 имам. Сега ще ги направя 50, ще останат 100. 150 имаш. Да, сега ще направя ето. Ай. Чуй мен сега, дай да се разберем, ей! 200 ще ти дам, 200. Искаш да ги правиш, ама искам да го оригинално да ги правиш. Ако не, няма да ги правя. Добре, бе, хуй. Ако аз ги направя оригинално, искам и ти оригинално да ги направиш 200. Добре. Ай, давай едновременно двамата, ще се гледам. Аз по 200. По 200. 200? Ама искам додолу. Аз додолу, давай. Ти ни правиш додолу, къде си го правил додолу? Играта ще показва, давай. Почвай да ги правиш. Не! Ей! Таликатски на мен няма да ми правиш така. Така не. Така не. Ама как така, аз така не правя, хуй? Така не, давай додолу. Слушай мен, мен виж. Така искам и тебе да правиш, да? Ето, гледай сега, виж телефона. Гледай телефона. Виж. Аз как го правя? Гледай сега. Виж гърдите как ми се. Искам да гледам. Гледай сега. Така. Додолу, бе, ей! Ама виж, корема ми опира, бе! Къде да опирам? Дразниш, ма? Ама ще опира коремата. Дай надалече, човек. Ташак, почваш да ма дразниш. Отиди надалече, бе. Корема ми опира на земята, бе. Къде да лягам още на земята? Като мен ще правиш пред камерата. Ама нали искаш да ме видиш как правя? Не отстрани, не. Като мен. Отстрани казваш, че ни правя додолу. Дразниш, ма? Ама искам да гледам отстрани. Ама, нали ти показвам отстрани, бе, хуй? Здравей, братчето ми. Здравей, брат. Айде, оставам, брат. Ти голям тъшак си, бе. Голям тъшак, давай. Аз правя както трябва, ти почваш да ревеш. Ама, ви се оригинално, не е наполовина. Кое е половина? Кореба ми опира, ти казвам, бе. Виж, може ли като мен да правиш точно, брат?